Здравейте от мен. Казвам се Иван Пандъков от Сдружение Балканка. Може би някои от вас са чували за нашето сдружение, но който не е чувал, сега се надявам да разберете кои сме ние. Накратко, Сдружение Балканка е сдружение създадено през 2011 година, това не е толкова важно, от група риболовци, за които реките са свързани най-вече с това да приключенстват, да опознават, да изследват планинските реки най-вече на България. За нас това рибата не е интересен обект от гледна точка на прехрана, което е по-различното, но и това е една от причините ние, обикаляйки по реките, да започнем изключително много да... Нашето хоби беше засегнато в голяма степен от хилядите заплахи, които почнахме да установяваме по реките. Съответно, сдружението много бързо се превърна от едно чисто риболовно сдружение в една по-природозащитно ориентирана организация. Съответно, започна да привлича много хора, които не се занимават конкретно с риболов, но искат да опазват реките на България. И дойдох да ви разкажа всъщност за реките на Балканите и това, че ние трябва да се гордим, че живеем на едно уникално място в световен мащаб, не само в Европа, тъй като тази малка територия е изключително интересна от гледна точка на водата. Водата, много се радвам, че първата тема на Хармоника е точно за водата, тъй като водата е най-ценният природен ресурс, към нея има страшно много интереси и наша отговорност е да се запознаем с проблемите в сферата на водата и да се опитваме да я опазим, защото на места се водят и войни за това. Накратко, знаете къде са Балканите, разположени на юг от Карпатите, на северо-запад граничат с Алпите и в южна и източна и западна посока са заобиколени от три морета, което затваря една сравнително малка територия в Европа, но характерното за Балканите е, че те са изключително планински район, с няколко вида климат и това определя изключително многото реки, които има по Балканите, тъй като планината в съчетание с големия брой водосбори, т.е. ние имаме оттичане на реки към три морета и към река Дунав, която пресича Балканите. Това уникално съчетание създава изключително голям брой реки на Балканите, като в общи линии за хората, които се занимават с реки и приключенства, Балканите са едно от най-уникалните места на планетата. За нас може да кажем, че са характерни със своите непрестъпни долини реките, зашеметяващи гледки, водопади. Виждате част от реките, които са снимки от реки на Балканите. Те снимки са си от България, наши рекички, още реки по всичките ни планини. И схематично погледнато, ето една картинка, отбелязваща реките на Балканите. Като какво е състоянието всъщност на реките на Балканите? По политически причини най-вече можем да кажем, че на Балканите се намират последните диви реки в Европа. И в това няма никаква спекула, както може да видите от... Може би се вижда от цветната легенда с синьо реките тук в Албания, Черна гора, със синьо са реки, които никога не са докосвани, може да се каже. Все още има и реки, където човешки крак не е стъпвал. В един от най-дълбоките каньони, където днешно време се намира най-големия язовир на Балканите, със човек за първи път е минал през 1956 година. Изключително трудно достъпни долини, което е определило запазването на тези места. Както виждате, в синьо и зелено са местата, където реките или са изключително диви, или са много слабо повлияни. Както виждате, почти 90% от реките на Балканите са такива. За сравнение, това е карта за сравнение с Германия. Там всичко е червено,
и жълто-оранжево, което означава напълно коригирани реки. И на практика хората от Западна Европа не знаят какво е дива река. Ние сме хората, които сме виждали и се опитваме да ги популяризираме по някакъв начин с идеята да ги опазим. Тъй като фирмите, които унищожиха реките в Европа, дойдоха да унищожават и нашите реки. Ще видим от какви са основните заплахи. Така, всичко това, уникалното местообитание, много планини, реки, които оттичат към много водосбори, оформя едно голямо биоразнообразие, съчетание с климата, който се изменя както във височина до чисто алпийски климат, субалпийски, от север на юг се изменя от умерено континентален към субтропически. На Балканите са дом както на едри хищници, като кафявата мечка, вълка и балканския рис особено, който е може би най-редкият едър хищник изобщо в Европа. На Балканите той все още се среща. Може да кажем, че има и птиците са изключително важно залегнати сред биоразнообразието. Примерно България може да я откорим като началните места в Европа с над 420 вида птици. И споменавам тези видове сухоземни животни, тъй като водата е ценен ресурс за всички, тя не е само за рибите. А по отношение на рибите на сладководните екосистеми, Балканите са дом на повече от 190 местни вида сладководни риби, разпространени естествено, голяма част от които обитаващи точно реките. И интересното е точно заради това, че реките нямат връзка помежду си, оформили са в различни периоди от своето развитие самите риби и има изключително голям процент на ендемичност, т.е. повече от 50% от видовете, които обитават сладководните реки на Балканите, са ендемични и срещат само на Балканите и ги няма никъде в Европа. Така, ето тук някои типични представители на нашата ихтиофауна. Струмската мрена е ендемичен вид за водосбора на Струма и места. Златиста каракуда, македонска пастърва. Интересни видове. Маркирал съм ги просто така, за да видите много интересните видове. Това малко симпатично раче, може би някои от вас го знаят, така наречен ручен рак, изключително приоритетен за опазване вид в Европа, в цяла Европа. В България много добре представен, но имайте предвид, че в по-голяма част от Европа той е изчезнал. Забранение за улов и не знам вкуса ли. Сигурно е вкуса. Обитава чисти реки. Високо в планината. Една картинка, която представя какво всъщност се случва за сравнение, ако разгледаме живота на как изчезват видовете или как се движат популациите на сухоземни, на морски видове и живота в реките обаче изчезва. И докато в миналото даже замърсяването е било много по-силно на Балканите заради голямата индустрия, днешно време видовете започват да изчезват главоломно много по-бързо и една от основните причини е деградация на местообитанието в резултат на различни човешки дейности, като преграждане, изграждане на мини вецове и така нататък. И други, за които ще поговоря след малко. Установени заплахи, както казах, мини вецове и всички напречни прегради, изземване на инертни материали, отдебелил съм ги това, тъй като няма да имаме време да говорим за всичко, замърсяване, както промишлено, битово, неработещи пречиствателни станции. И тя Маги спомена за замърсяването на водите чрез ползването на много торове в земята. Една от причините всъщност е изсичането на крайречна растителност, тъй като тя има пречистващи функции и улавя торовете. Влиянието на минивец, накратко за минивецовете, за много хора все още минивецовете са възприемани като един възобновяем енергиен източник, рекламират се като такъв и много хора си мислят, че те имат изключително точково въздействие, тъй като вземат една вода, минава през турбината и
и след това се връща във водата, но на Балканите реките са характерни с това, че в повече случаи са много малки, с изключително изразен голям пролетен максимум, а в периодите на маловодие почти естествено пресъхват. И точно такива реки се изграждат така наречените деривационни типове ВЕЦ-ове. Една картинка на такъв ВЕЦ съм представил тук, където някъде горе в планината се разполага едно водохващане, реката се вкарва в тръба, сградата често е на 5-10 км по-надолу. И тук е нарисувано, че има малко вода между двете, но в повечето случаи наблюдаваме точно ето това. И това е годината, в която ние започнахме да се интересуваме от проблема с мини вецовете. 2013-та, точно под току-що изграден нов мини вец. Започнахме да обикаляме на други реки, всичките в защитена зона по Натура 2000. Ето, може видите река Янтра, между другото Янтра е една от най-уникалните реки в Европа, с това, че е първия голям приток по течението на река Дунав. И съответно има много голямо видово разнообразие. Съответно започнахме да трупаме информацията и се чуихме какво да я правим първоначално. Пускахме единични сигнали, на които никой не обръщаше внимание. И с помощта и на WWF България, които вече бяха изготвили един регистър, създавахме платформата dams.reki.bg, чрез която успяхме да покажем в много наши участия какво всъщност е състоянието на реките в нашата държава. Всяка една точица на картинката е мини ВЕЦ и водохващане, което ние посещаваме, събираме снимков материал. Ето така и пишеме сигнали. На практика създаваме една история на всеки един случай и информацията е общо достъпна за използване от всеки. Ето други. И основните идентифицирани проблеми. Споменах за частичното или пълно пресушаване на речните легла, но това е само един от проблемите всъщност. Липса на адекватни рибни проходи. Много често рибния проход се възприема като средство, което на практика игнорира преградата, но всъщност няма работещ рибен проход за всички видове риби, във всички посоки, който да пропуска 100% от популацията, а да не говорим, че в повече случаи не може да мине нищо. Фрагментация на популации на всички организми по реките, влияние върху сухоземните животни. Всички животни се нуждаят от вода за пиене. Пълна промяна в хидрологичния режим на реката под ВЕЦ. Реки в режим, например, когато се източи езерото, което е събрало водата да работи ВЕЦа, като спре да работи, той няма и какво да изпуска, докато не се напълни отново. И реката ту пресъхва, ту тече. В такава река не може да имаме никакъв живот. Прекъсване преноса на седименти, тя води съответно до ерозия и вкопаване на речните легла. Те пък от своя страна водят до проблем с водоснабдяването на населените места, тъй като много често в терасите на реките има кладенци, които са като скачен съд с реката и когато реката се вкопае, тя понижава под почвения хоризонт и съответно почва да пресъхват кладенци, да се осушават ниви, крайречни блата и на практика и питейни водоизточници. Проблем с замърсяване на реките споменах, еутрофикацията на водата, Маги спомена, пълна подмяна на биологични видове, също нещо, което не е за пренебрегване от гледна точка на биоразнообразието, уникалността на това място, тъй като на едно място да има и типичните характерни за там видове, като се направи бент, който създава след себе си язовир, там се появяват видове, които изобщо не са характерни за това място и така местообитание деградира. И направихме едно обобщение всъщност какво сме установили. След 2000-та са построени около 170 нови ВЕЦа от около 260 работещи у нас. По-голямата част от тях са в Натура зона, почти 100% от тях нарушават напълно законите на страната Европейския съюз. И интересното ще отбележа е, че за сметка на 100%-овото незаконно строителство, да го наречем, имаме само 1% производство на електроенергия. Това е конкретно информация за мини вецовете, за които говорим в момента. Какво е състоянието на реките ни в резултат на всичко? Над 2000 км реки са силно увредени от ВЕЦ.
изчезване на поне 10 популации от ендемични застрашени видове риби и безгръбначни. И нарушение обществен интерес. Всички имат право на чиста околна среда, правото да има риби в реките. И на практика местните общности се бунтуват, създават се множество конфликти. Само да маркирам два уникални недостатъка в нашето законодателство. Още преди 11 години трябваше да се създадат, така се каже, наредби, които да регламентират строителството на мини вецове. Те са подзаконови нормативни актове. Едната е наредбата за рибните прохови, която трябва да определи как да се изграждат, а другата е наредбата за методиката за определяне минимално допустим отток в реките. Тези документи не съществуват, въпреки че по тях трябва да се изграждат и в резултат на това ставаме свидетели на подобни безумия. Това тук е рибния проход, по който нито вода тече, нито дори алпинист да е малко трудно ще се качи, а камо ли риби. Ето такива безумия ставаме свидетели по нашите реки. А тук е една кратка картина какво е замислено за Балканите в бъдеще. Време над 3000 мини веца. На запад от нас хората започнаха да се бунтуват много по-рано, още преди да са достигнали нашето ниво на развитие, така да се каже в кавички развитие, sustainable hydropower. И до какво доведе всичко? Работим с основните донори за вецовете, банките, които започнаха да отказват да отказват инвестиции в сектор вецове. Екологичното състояние на реките е силно влошено, загуба на биоразнообразие е неизмерима. Постоянно, но най-вече какво стана, ние установихме, че вец почва вече да се превръща в мръсна дума, така че има смисъл от цялата дейност. На много места, където започне да се изгражда някой вец, хората се явяват на обществени обсъждания, противопоставят се, знаят, почти няма студенти по такава специалност вече, което е тъжно, тъй като няма кой да поддържа нито вече изградените съоръжения след в бъдеще. И какви са перспективите накратко? Еми, възстановяване на реки. Цяла Европа възстановява реките. Загубите са огромни и в крайна сметка водата е най-ценният ресурс, както и започнах. Това е основното. Смекчаващи мерки, подчертавам смекчаващи и рибни проходи, имитиране на естествен хидрологичен режим, осигуряване на оптимални количества екологични води, контрол, мониторинг, оптимизиране, реконструкция на изградени съоръжения, всичко това смекчаващи мерки. Единственото, което би върнало реките, ако се възстановят максимално естествен вид. И защо не е разрушаване на края на тези, които не може да се преведат в нормален вид за експлоатация. И това няма не е ерес вече. В цяла Европа се разрушават стари бентове, излезли от експлоатация, тъй като мини вецовете, които са ни построени след 2000-та година, те имайте предвид, че по реките има хиляди съоръжения, изградени преди това. И тези нови мини вецове допълнително влошават условията по реките. И искам да дам един пример и от България, където в резултат на реакция на Централен Балкан, по наш сигнал, вече беше съборен един вец. Ето, и реката отново потече. Река Каменишница над Клисура. За изземването на инертни материали смятах да не говоря много и само ще маркирам един ужасен, но още по-неразпознат проблем, който всъщност води след себе си куп конфликти, скритото зло, както съм го кръстил, ето багерите в реката. За ефекта пълзение на дупката, само накратко, появява се, като се изкопа една дупка, в горния край на дупката се появява ерозия за сметка на трупване на седименти в долния край. И една дупка, ако е изкопана на, да речем, 500 метра под един мост, след година-две тя се премества нагоре и в резултат на това и увеличената дънна ерозия се имаме паднали мостове в България. Ето, други примери, река Вид. Знаете, наскоро нашумя проблем. Други... Да, за магистралата. Ето ви един мост на река Марица на 6 км в резултат на копаене на баластър. Какво се случи там?
от новите мост на 2 метра над водата. Край Стара Загора, пак река Марица, 3 метра догоре. И един призив, борете се за реките, те са уникални и знаете, че винаги има смисъл, защото злото триумфира само там, където добрите хора не правят нищо. Благодаря за вниманието.